Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Нека видим и каква ще бъде днешната тема. Имаме лодка. Нека направо гласувам за лодка, понеже не помня да съм правил лодка. Аз естествено ще направя кораб. Останалите теми са адски тъпи, така че като гледам, да. Точно лодка ще правим. Чакайте сега. Трябва да избера вода. Бум! И готово! Сега е време да се захвана и с корабът. Ще го започна ето така, като това ще му бъде основата. Следва... Чакайте сега да го направя ето така. После ето така. И накрая ще направя следното нещо. Оп! Чакайте. Не, всъщност с това няма да се получи добре. Трябва ми слабче. Ето такова да речем. Така. Всъщност ето тук трябва да бъде. Хоп! Това ще бъде нашият кораб. Сега започвам с дъските, само че ми трябва по-тъмно, защото така не става яко. Упси дейзи. Това ще се оправи ли? Да, точно така ще се оправи. Тук отзад ще го направя така. Така, хоп. Тук малко повече. Я да видим дали стана равномерно. Да, точно така. Ще стане малко голям този кораб, но няма значение. Целта е да бъде хем масивно, хем хубаво. Ето до тук ще бъде. Хоп. Надявам се на хората да им хареса, пък да видим. Опа. Ето така. Това го правим до тук. След което, опа. Ще ми трябват стълби. Ето такива стълби. Всъщност не е нужно да бъдат еднакви. Даже няма да бъдат стълби, а ще наслагам слабчета тук. След което започвам... ето тук. Да издигаме ни други стълби. Които ще водят до мястото, където корабът се управлява. Чакайте сега да го измислим. Че това малко го изтървахме. Ето така. Правим... Опа, това го махаме. Така. Тук трябва да има такова. Това тук. Отстрани на него. Какво следва? Това не е тук. Това следва. Това е тук. Няма да видим. Дап. Оле боже, много бъркано сам си го направих, ама какво да се прави? Това се докосва с това, тук пък не се. Странно, това трябва да бъде така. Я да видим. Какво стана тук сега? Нещо не разбирам. Среда... разбрах. Тук трябва да вдигна още едно. Не съм го преброил правилно. Опса. Така. Виждате ли една малка грешка до какво може да доведе? Трябва да побързам, защото нямам време. Така, това го запълвам. Сега обаче се чудя как да направя кормилото. Трябва да издигна едно платно бързо. Нямам време, това е лошо. Така. секунди. Оле-ле мале. Никакво време. Ноп. Бързо! Бързо!
Трябва да ми едни прости платна. Ето така. Няма как да ги направя, за жалост, малко по-реални. Не. А! Еми, толкова успях да направя. Тук имаме кораб с платно и някакво момиче отпред. Давам гуд за това. Естествено, няма как да се направи много добър кораб за толкова малко време. Ето, този пич е направил нещо, което дори не прилича на кораб. Искал е да направи уръдие, обаче докато го измисли, времето му е свършило. Тук имаме един добър кораб. Човекът е използвал еднакви материали, обаче явно не му е стигнал време да мисли. Ето го и моят, който е направен с малко по-различни материали. Тук можех да го направя малко по-остро. Не очаквам да получа много добър вод. Този човек ми дава гуд, имаше супер пуп. Това е малко и хубаво корабче, което заслужава да бъде пред мен. Затова му давам епик. Има и лочици за хората. Тук виждам просто едно кръгче с платно. Естествено, няма как да дам... ще дам окей за това, понеже е някаква лодка. Тук е направил айсберг и някаква малка лодка. Съжалявам, а за това няма как да дам много добра оценка, понеже целта беше по-добър кораб, а не айсберг. Тук се опитал да направи пристанище и един добър кораб, затова ще му дам гуд на човечеца. Не очаквам да бъда на много добра позиция, понеже виждате, че аз давам доста високи оценки, а на мен даваха супер пуп-пуп. Хората, които не снимат, не им пукат какви оценки дават и просто нарочно дават супер пуп. Естествено, когато нещо е невероятно, няма как да му дадат супер пуп. На това нещо изобщо няма да гласувам, понеже беше нещо като чиния. Тук какво виждаме? Аз не знам какво виждам, няма да гласувам за това, съжалявам много. Едно малко корабче, което пресъздава Титаник. Джаки, забравих името на момичето, давам гуд за това. И аз съм на едва седма позиция, макар и да не аз заслужавах според мен. Мисля, че трябваше да бъда малко по-напред. Но както виждате, точките са горе-долу близки. Този човек спечели, мисля, че имаше по-добър кораб от този. Не мисля, че този заслужаваше точно първото място. Но няма значение. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И бро, че гледахте. Бай-бай!